Въпреки извънредното положение, масовите проверки на служителите на Яра продължават. След среднощна акция, продължила близо 7 часа, от водите на езерото Мандра бяха изкарани 8 км бракониерски мрежи и 1200 кг риба от вида сребриста каракуда и платика. Мащабната акция в Бургаското езеро е започнала на 8 април в 22 часа вечерта и е приключила в 5 сутринта. Патрулиращият екип е забелязал хрилни мрежи, разположени в работно положение край бреговете на Мандра в близост до бургаския жилищен комплекс Меден рудник. Инспекторите на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури са издали констативен протокол срещу неизвестен извършител, а иззетата риба е дарена на социален патронаж в Бургас. Тя ще бъде разпределена в няколко града в областта.